Добро утро от 9 август. Това е деня, в който Марио ни организира да ходим с моторите до Пещера. И сега тръгваме, часа към 7:30. И след малко имаме среща на една бензиностанция. Да видим колко човека ще се съберем. Плана е грандиозно много. Да видим. Ето, моя превоз отиде да заради на бензиностанцията и вече пристига е там. Чакай да се види в клипчето. Сменяме мотора. Вземаме Грозила, да видим. Вземаме друг. Там отпред е Иван. Вече взехме първа част от компанията. Отиваме към бензиностанцията. Сей, това ще сме. Още малко. 2-3 очакваме. Е така, мотопарка. Абсолютно всякакви мотори сме. Виждам как ще по път. Ето там. Кафенце. И нещо за ядене. Почивка на Самоков. Чакай сега, да снимам един по един. Да ги обходя. Че от деве не го направих. Както казвам, снимам влогове за детето. Че това е почти цялата група. Айде! Там при Марио. Мога ли аз да седна? Не. И как, мога да пълна? Това просто изглежда наистина. Харлито е звездата просто. И победоносно пристигнахме в Пещера. Ей тук. Така е. Чай, това е малко. Какво става? Нищо, малко awkward кадри.
Оля! Някой бърза, бе? Аз съм към Монстър. Да. Обсъждат маршрута за връщане. Аз точно не така. И имаме с това телевизора с HDMI. Да, ми някакъв може? Сега? Много Кой е HDMI? Събаря, защото се опитвам да ви снимам. Как усещате маршрута за връщане? Нека ставам с телевизор. Зареждаме гориво и тръгваме към Батак. Всички си хорат с каската. Не мога познаеш кой е, ма всичко е точно. Стигнахме Ракитово, групата ни постепенно се разпада до по-малко мотори, но все още сме 7-8 човека. Да видим сега чуждеца на къде е пътя. Не, бе, тегло, да не се опита тегло, човек. Мисля, той се хубави човек и аз карам пътя за той крал не върви. Той просто няма скорост. Още по-лошо. Няма спирачки. Къде за какво съм? Тук не мога да се засили. Сега кажи нещо хубаво, защото снимам за влога. А, така. Да, до сега снимах как хейти. Добре. Палиш, да, снимам. Техническо прекъсване. Тръгвам от тук към магистралата, преди магистралата спираме, Да. моторите. Да. На колко магистралата от тук? 20. Идеално сме. Не знам на колко. Добре. Да. Преди магистралата ме сваляш. Тест драйв на Харли. За пръв път. Тест драйв на Харли. И зареждаме на бензиностанция в София. Петрола, че Руси трябва да върне дело пълно. Печатане, аз ти какво имаше... За финала на влога ще пробвате втори път на здраве, видео. Раднах ти. Аз за първи път. Да.
Гледай тъжно. Включвай. Паркирахме мотора в гаража. Вървим към вкъщи. Успешен ден. Да, на всички много им хареса. Какво ще кажеш? Какво ще кажеш? Прехвърли думата, да. Да, точно като Бибчо, както Бибчо прави. Мене много ми хареса. Беше супер яко. Всичко ме заболя по едно време. Бибчо, като пораснеш, ще возиме. Ти си пораснал. Ти си пораснал. Когато гледаш това, ти си пораснал. Да. Беше много хубаво. Да. И това е. Финито, край. До следващия път. До следващия път.